прочетах миналия път нещо от Стоян Джуджев за ритъма, но вкъщи като го разгледах, видях тук, че има много интересни неща, които на другата страница съм ги изпуснал. Искате ли да ги прочета? Да. Те са много интересни, може няма къде да го намерите. Не може да го намерите някъде, но все пак. Той е за ритъма. Говори такт и ритъм в българската народна музика. Народната песен е едновременно словесен текст и музикален напев. От своя страна и музикалният напев, мелодията, има двойна природа. И тя съчетава в себе си два елемента от различно естество – интонация и ритъм. Интонацията или тоновото съдържание на мелодията се намира в непосредствена връзка с вътрешното състояние на певеца, с неговата психика и физиология, които определят повишението или понижението на гласа му. Докато чрез ритъма, мелодията, респективно певецът, се свързва с външния свят, с природата и космоса, чисто астрономически явления определят времето, четвъртата координанта, по която се развива музикалният ритъм. Ритъмът не е присъщ само на мелодията. Той влиза като съставен елемент и другата компонента на народната песен, словесен текст и танцова стъпка. И така служи като обединително звено между трите изкуства в този синкретичен фолклорно-музикален жанр. Благодарение на него се осъществява единството на поетическите, музикалните и танцовите образи в народната песен. Ритъмът е най-важният елемент в мелодията. Той организира тоновото съдържание. Без ритъм няма мелодия, няма музика изобщо. Затова древните народи се смятали, че ритъмът е мажорното начало, мъжкото начало в музиката и са му приписвали голяма магическа сила. А интонацията, тоновото съдържание, това интонацията, тоновото съдържание, разбирате ли го? Не, защо не. Това се има предвид за мелодията. Интонацията е колебанието в височината на тон. Тоново съдържание се е едно мелодия. Той просто използва различни термини, за да не се повтаря с мелодия непрекъснато. Те са смятани за женски принцип, т.е. мелодията е смятана за женски принцип, който взима такава форма, каквато ритъмът му придаде. Както железните стърготини, посипани върху един лист хартия, под който е поставен железен магнит под формата на подкова, се нареждат правилни редици по силовите линии на магнита, така и звуковият материал, т.е. пак мелодията, се организира и подрежда в логични съчетания около ритмичните моменти, силовите линии на мелодията. Тук се има предвид за метрума. Но ритъмът не е тясно музикално понятие. Неговите корени отвеждат вън от пределите на музиката, към движенията на небесните тела, към физиологическите процеси на органическия свят, към метеорологичните явления, които се развиват във времето и се извършват ритмично, т.е. закономерно. Затова Платон определя ритъма като някаква правилност, закономерност на движението. Сега запомнете това, което казва Платон, някаква правилност. След малко ще ви прочета нещо друго интересно. Процесите са аналогични в музиката. Музикалният ритъм е отражение на космическия ритъм в съзнанието на човека. И когато Аристоксен предлага едно ново определение на това понятие като някаква правилност, подреждането на трайностите, той всъщност перефразира дефиницията на Платон, която адаптира към спецификата на поезията, музиката и танца. Наистина, като една поредица от природни или космически явления, така и една проста народна мелодия е образувана от ритмични трайности. Съгласуването на тия трайности, подвеждането им под режима на някаква закономерност, подчинението им на правилата на синтаксиса и на логиката, създават между тях определени отношения, които слушателят окачествява като ритъм. Ако между трайностите липсва закономерност и логика, в такъв случай отношенията между тях остават неопределени и ние окачествяваме такова явление като аритмия. В основата на всяка народна мелодия лежи някаква ритмична схема, т.е. някаква поредица от известен брой дълги и кратки трайности, които образуват нейния гръбначен стълб. Някои ритмични схеми са общи за няколко, дори за много народни мелодии. В народната музика се срещат много такива общи, еднакви схеми. И така нататък, вече тук става конкретно за народната музика. Така, миналия път ви казах, пак ще ви кажа, че той
казва, изтъква той едно като предложение, откъде възниква размера, т.е. организирания ритъм в някаква смислова линия, и казва, че това идва от поетичната метрика на древните гърци. И той тук изказва това нещо, но това няма да го четем сега. Сега това запомнете там, което ви казах за някаква правилност, ще ви прочета какво учителя говори за ритъм, защото миналия път това забравихме. Що е ритъм? Ритъмът е посока на движение. Това движение може да бъде в две посоки, нисходяща и възходяща. Всеки ритъм първо е нисходящ, т.е. при редуването първо има слизане, а след това качване. Този ритъм се проявява в следната закономерност. Ако един човешки живот има продължително 120 години, от тях 60 години са еволюция слизане и 60 години еволюция качване. Ритъмът си има свои опасни страни. В ритъма има прилив и отрив. Прилипът кога има? Ти си млад, раждаш се. Но трябва да знаеш, че ще остарееш. Прилипът, като е дошъл, ще почне да се оттегля. И като се оттегли, всичка така ще занесе в морето. А като има прилив, той донася всички материали. Той донася всички материали. При ритъма трябва да знаете, че до едно време ще е прилив. Например, до обяд. И като дойде обяд, ако сте на физическо поле и стане отлив, в ритъм трябва да се качите в духовния свят. Тъй, че онова, което сте придобили, да не го изгубите. Ако не направите това, дори което сте придобили, ще го завлечете. Има 7 закона на ритъма, 7 закона на хармонията. Първият от тях гласи, че всичко във Вселената е разумно. Следователно, където има разумност, там има и ритъм. Разумният човек се подчинява на ритъма в природата. Той се отличава с голяма съобразителност, защото в неговите мисли и чувства има ритъм. Такъв човек винаги поставя нещата точно на време и на място. У онзи, който е лишен от ритъм, мислите бързо се сменят на друга, чувствата също, следствие на което той е недоволен от всичко. Всеки, който е нетърпелив, той няма правилен ритъм в себе си. У него чувството на време е слабо развито и той е постоянно изложен на неразбиране, на болести, на противоречия и страдания. И така нататък. След това просто да видим неща. Така, направи ли ви впечатление това, което казва Платон, някаква правилност и какво говори учителя? Тоест, че ритъмът, защото всъщност, ако ние кажем ритъм е равномерно редуване на времена, примерно в музиката, и подмериме, нали, всяка секунда нещо редуваме, това не е ритъм. Защото ако свирим примерно песента Вехади, тя значи няма никакъв ритъм. Но песента Вехади има свой ритъм. Тоест, той е на друго ниво, той е в тази правилност се изразява. Сега, точно си мислех как да обясня метрома, понеже миналата лекция беше така, се проточи доста време, нали, не можахме много хубаво да го разбереме. Сега, аз осъзнах, че ние като музиканти някак си го разбираме и ни е много трудно да го обясниме. Но миналия път все пак ми дойде една малка идея какво всъщност трябва да направя, за да го разберете. Защото ясно, нали, не знам как да го обясня, тъй като това е едно явление. Значи най-важното, че ритъмът е явление, както и метромът е явление. Но метромът е явление вследствие на ритъмът. То всъщност е метром, защото аз не бъдам. Да, сега това обяснявам. Значи ритъмът, всички имате някаква идея какво е ритъм. Примерно, ако ще се движа така, и това е ритмично движение. Обаче аз мога да се движа и така. Обаче пак следвам някаква схема, значи и това е ритъм. Щом има някаква логичност, щом има някаква правилност, някакъв замисъл и както, нали, древните народи са го определили като някакъв вътрешен смисъл, като някакъв мъжки елемент, значи той отговаря към някакъв вид организираност, към смисъла и така нататък. Сега. Метромът е вследствие на ритъма. Значи, когато ние установим някакъв ритъм, се явява метром. А той се явява сам по себе си, а това нещо, думата метром, е констатация на това явление. Сега ще ви го кажа. Примерно, имаме изгрев и залез. Ние посрещаме изгрева. Не ходиме на залеза, да си печеме гърба на залеза и така нататък. И той е полезен, но ние ходиме на изгрева.
Значи, имаме изгрев и залез. Това нещо във времето абсолютно не е вярно, защото Слънцето всяки ден се изгрява в различно време. Обаче има един ритъм, той е всяка сутрин. И това е непроменено. Значи ето какъв ритъм имаме тук. Сега, значи имаме, да кажем, изгрев, залез. Изгрев, залез. И така нататък. Много бледно се вижда тук. И ми съжалявам, той червеното такова е. Ти виждаш, то дължи. Да, синьото, значи, пишеш, мама, правите как... много добре се виждаш. С синьото, добре. Е така по-добре ли? После виждам. По-контрастно. Да, да. Поне бабите го виждам. Значи, изгръбът е важен, залезът не е толкова важен за нас. В случая ние не го, той си е важен, но ние не му отдаваме такова значение. Т.е. акцента отива на изгрева. Ние ще посрещнем Слънцето, тогава са полезните лъчи, а залеза е нещо вторично. Да, вторично. Това е и метрума. Имаме силно време, имаме слабо време. Имаме силно време, имаме слабо време. Значи ако трябва да кажем какво е метрума в природата, това е изгрева и залеза. Сега, интересното е, че има два вида метрум. Има двувременен и тривременен. Аз ви показвам, ето този метрум какъв е. Двувременен. Чудесно. Значи, ето това нещо е решено за двувременен метрум. Силно време и слабо време. Нали, имаме ден, имаме нощ. Деня ни е силен, в който ние работим, нощта почиваме. Сега, какъв пример може да дадем за тривременен метрум? Той трябва да има какво според вас? Силно, слабо, слабо. Чудесно. И какво ще бъде тривременен метрум? Това е някакъв... Това е нещо, което трябва да има ритъм. Което нещо, което се повтаря разумно и логически и периодично. Сутрин, обед, вечер. Да. Ето. Закуска, обяд, вечеря. Закуска, обяд, вечеря. Важно. И нали знаете на една приказка, която се казва изяж закуската сам, дай обяда, раздели обяда с приятеля си, дай вечерята на приятеля си. Ето виждате ли как се подрежда тривременния метрум. Значи имаме два вида метрум. Тривременен и двувременен. Няма едновременен, защото какво може да кажем за едно явление? То си е само по себе си силно или слабо. Ние не можем да го сравним с нещо. Но трябва да има слаби явления, за да има метрум. Защото ги има. Да, трябва да ги има. Просто това ги има. Значи тук няма защо. То ги има и ние само ги констатираме. Наблюдаваме. Да. Сега, и в музиката, нали, понеже тя е най-нагледно, най-лесния... И поезията по същия начин по-образно. Най-нагледният и лесният пример, за да видим тези явления. Когато ние имаме нещо, някаква мелодия, ние веднага отчитаме. Веднага отчитаме, че има едни силни времена, едни слаби времена. Сега, разбира се, те си имат своето логическо отношение към двете времена и трите времена. Защото, както виждате, ние не можем да кажем... Ние можем да кажем, примерно, изгрев, пладне и залез. Но пладнето не е нещо съществено в гледна точка на Слънцето. Значи изгрева, нали, то се появява и изчезва. Пладнето не е някакси толкова съществено. Договорено, закуска, обяд, вечеря за нас е по-съществено. Така, може да намерим и други неща за три времени метод. Какво, примерно, може да се даде? Сърце боли. А кое е силно? Любов, мъдрост и стина. Е силно, добре. Интересното е кое? В тази структура интересното е, че имаме двук и три времене. Значи, забележете, няма четири, няма и друго. А това е много важно, защото числото 2 и 3, от него може да образуваме всички други числа. От числата 2 и 3. Тоест, когато искаме да направим 4, слагаме 2 и 2, нито го 4. Когато искаме да направим 5, слагаме 2 и 3. Когато искаме да направим 6, правим 2 тройки. Значи тези числа са производни на тези. Това нещо Питагор го обяснява в своята теория за числата. И как случайно се е случило, че и метрума се явява само двувременен и тривременен, нали? Много интересно. Така, след като разбрахте метрума, а сега предполагам, че вече го разбрахте. Нали? Ясно е, че то си явление, което просто си се открива в природата вследствие на ритъма. И ето, ако аз почна да върва, ще стъпвам на единия крак по-стабилно, отколкото на другия.
То си е един... Да, ами да, още дори първото ми е някакси важно, после другото не е толкова важно. Първото ми е важно, другото не е важно. Даже това дето казва, че като, примерно, не знаеш, не виждаш никъде, вървиш, се въртиш в кръг, е точно защото едното ти време е по-силно от другото. И това е, това е това явление. Сега, как в музиката се явяват тези неща? Значи имаме ритъм, който си води веднага зад него метрова. Почваме упражнението с правите линии. Но аз вече се специализирах. Браво. Така, с това или с червеното да пиша? Добре. За да е различно. Така. Значи, да кажем, имаме две време. Имаме така. Така. За да може в музиката да се организира нещо, ние трябва да създадем някаква систематичност, някаква организация, с която да успеем да вкараме мелодията в този ритъм. Значи, за да го запишем това нещо, сега става въпрос за записването. До тук ви обясних каква е своя закон. А сега как ще го запишем това нещо? Как ще го приложим? Значи, ето, ние имаме двувремен ритъм. Имаме силното, слабото. Имаме силното, слабото. Имаме силното, слабото. Виждате го, нали? Да. Сега, за да създадем това нещо, за да е ясно на всеки как трябва да го изсвири, то да носи този силно и слабо времен характер, ние сега ще определим едни закономерности. Ние казваме, че това е двувременен ритъм, като тези нотни стойности какви са, я кажете. Точно така. Значи това са четвъртини, нали ги виждате? Да, да, да. Няма значение какви са ноти, аз само отбелязвам. Значи, имаме четвъртини. Аз съм написал силно и слабо време. За да е ясно, че всеки, ние искаме това нещо да ни е силно и слабо, силно и слабо, силно и слабо, ние трябва да го организираме. За да го организираме, ние трябва да го запишем. Ще напишем, че имаме двувременен ритъм, този, две, четири. С стойност четири. Тоест, определяме какъв е двувременен. И казваме стоеността на четвъртина. Веднага ще ви кажа. Значи, в знаменателя може да слагате само стойностите на нотите. Цяла нота не се слага, от половина се започва. Половина, четвъртина, осмина, шестнадесетина. Значи тук не можем да сложим 13. 13 може горе да го сложим. Значи тук ще слагаме стойностите само. Горе се определя. Коя не се слагаше? Моля? Коя не се слагаше? В знаменателя се слага само нотните стойности. Да, да. Сега, значи имаме двувременен... Цяла нота не се слага, нали? Това цяла е нота не се слага, да. Имаме двувременен, казваме го вече метрум, не ритъм, със стойност четвъртина. Когато кажем това нещо, това нещо, което ние сме направили тук, се казва размер. Размер е размер. Размер. Ние слагаме един размер. Ние казваме, искаме да имаме силно, искаме слабо. Ние сложим размер. Размера определя так. Що имаме размер? Две четвъртини. Ние гледаме двете четвъртини. Имаме тактова черта. Две четвъртини. Тактова черта. Две четвъртини. Тактова черта. И ние сме получили един двувременен ритъм. Сега всички трябва да сте снарки, които носите оттам да вземат. И ни даваме. Айде сега тази голямата песнака, а с горете, на страница 67 влагост. Значи на другите песнарки е някъде на около между 2-3 страници се различава. Влагост. Значи всички я знаете тази песен влагост. Може да за мен да дай му да има разчета. Това е точно пример за двувременен метрон. Раз и бла гост. Дори сричките го казват. Бла гост. Бла гост. Бла гост. Виждате ли? Това, че тук друго е означено, това в момента не го гледате.
Аз ви казвам какво е пример за двувременен метод. Това е типичен пример. Гост. Когато ние го пееме, ние няма да пееме, ние дори не може да го изпееме. Равно. Да. Аз не мога да кажа дори равно, пак не е точно дума. То да е абсолютно равно. Аз не мога да кажа благост, благост и така, че гост да е със същата, да, не, да е абсолютно еднакво с бла. То е бла. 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 Но си. Но си. Но си. Светлината. Сега, когато минахме на светлината, забелязвате ли, че там нещо се смени? Я пак да видим. Пак цяло. Бла. Бла. Пейте с мен тихичко. Пак повтаряме. Пак. Сега ще ви обясня този такт, където тук това C означава 4 четвърти. Значи забележете си, които не си спомнят, че C е 4 четвърти. Когато вземем 4 четвърти, ето тук ще ви взема 4 четвърти и ще ви покажа едно нещо. Значи да се запише 4 четвърти. Така, ето в момента в този такт, от тук, от тези 4 четвърти до тук, ние имаме 4 четвъртини. Сега, когато вече тук имаме 4 временен метрум, нали казахме, че могат да са 2 и 3 временен. Значи това вече е един сложен метрум. Имаме 2 метрума, то е обединен цяло. Цялостно обединение е написан, но той не се пише двусложен, защото как ще напиша тук двусложен метрум? И казвам 4 временен, защото са 4 времена. Значи, когато е, това вече става по-сложно. Тоест, ако примерно ние иска да кажем някакво явление от типа с 4 явления, примерно на квадрата, то има, нали, А, Б, С и Д. И как става? А, Б, С, Д. Значи усещате ли? А, Б, С, Д. Значи, ето, имаме А, Б, силно време слабо, относително силно слабо. Тоест, сложният ритъм просто започва с силно време, което става най-силно, след това идва слабо време. След това е относително силно и слабо. Това е явление в някаква структура. Имаме вече 4 времена структура. Значи тук говорим за някакви... Представете, че нямаме друг освен двувременен метрум. Точно, пак го казах, за да обясня, че те стават сложен метрум вече. То е пак двувременен. Значи, то не е сложно, просто се нарича. Тоест, производни, които са производни от двувременен метрум. Ето. Точно това се явява. Светлината. Значи, вие виждате, тук става... Светлината. Ох, аз пък на усминка го правя. Светлината. Виждате ли на тато как идва едно тенче? Сега. Веднага ще кажа. Сега отворете на 165-та пролетна теста. Пролетна песен. Това не съм много добър пианист, ще ми извини. Значи до тука. Айде пак, заедно ще пеем. Ето пристига чудната пролесна. Това какъв метрум е? Какъв? Доказвам какъв, трябва ми кажете. 2, 3, 4, 5. То си го пише, нали? Ами да. Значи това е един прост добре. Но виждате, че ние в стойностите се явява осминка 16-инка. Тоест, единия метрум е раздробен. Нали така? Сега да разгледаме това. Значи имаме, правим го както е там. Имаме 2 четвърти означения. Това е размера. Гледаме, значи в такта ние ще имаме 2 четвъртини. Независимо, може да си спомните, говорил съм ви за особено деление. Независимо, че това може да са 2, да кажем,
три оли от осминки. Вече са много повече времена, но понеже това е особено деление, то влиза. Всичките правила, които съм ви казал преди това, са си, тук си означават за времената. Си влизат в сила. Така, ето ви го. Имаме двете четвъртини. Значи какво става? Това е двувременен метрон. При двувременния метрон ще имаме едно силно и едно слабо. Значи, имаме едно силно и следващото силно е слабо. Обаче нас не се явява и още една нотичка. Значи тогава сега това, както ви го казвам, това е сложен метрон в метрона. Значи, тези неща, аз само ще ви ги обясня, те не се мислят по този начин, но те така започват да носят това тежение. Значи, тук си е ясно, силното време, тук трябва да е слабо време, но тук има още една мъчка, тя какво време ще бъде. Значи това се явява друг прост метрон. И това ще се яви в този прост метрон силно, а това слабо. Независимо, че това ще е слабо, разбирате ли? Тоест, извън централния метрон, извън централната стъпка, в съотношенията между нотите, когато са раздробени, важи същото правило. Това искам да кажа. Точно така искам да го кажа, да. Може ли въпрос? Да. Всъщност, те стоеностите от тези три ноти, нали, първата е четвъртина и другите две заедно трябва да са четвъртина. Да. Ами, да, знам, че е така, но въпросът е, че тази 16-тина, всъщност две 16-тини правят една осмина, не така? Да. Е, тук има една осмина и една половина осмина. Но има точка. Да, има точка. Да, е точката, ще трябва толкова обучаваме. Гледай лекциите, брат. Значи точката удължава времето на нотата, към която е поставена, с половината от нейната стойност. Ай, сега вече ми стане. Да. Сега, значи виждате го това нещо. Значи аз ви казвам, това е двувременен метрон. Ние може да разчленяваме, нали ви казах, тази четвъртина може на две осмини да разчленим на 4/16. Аз мога тук да напиша 4/16 и те ще предизвикат значението на два прости метрона, обединени в един сложен под този. Тоест всичко го обединявате. Тоест всичко се разчленява. Имаме само двувременен и тривременен метрон. Това вече за всеки ноти, които виждате, две ноти или които са свързани три. Значи където има тежнение на три. Сега, нека да ви покажа и за трите. За да стане ясно. За три времени метрон ще отворим песента. Тя трябва да е съвсем валсова и тя най-хубавия пример за това е тази песен на Вика и Бей изворачи с мусата. Малкия планински извор. Не 151? Да видите, да усетите просто три времени метрон, въпреки че вие много добре познавате от паневритмията. Паневритмията е настроена изцяло на три времени метрон. А, но като каза паневритмията, скачен е с какъв размер е? Кое? Скачен. Скачен е в двувременен. Мисля, че е 2/4. Не съм 100% сигурен. Трябва да видим. Да, някой го... Да, някой казва, че трябва да е 3/4. Едни го пишат 2/4, едни го пишат 3/4, но всъщност мен, ако ме питаш, е, то си е на едно. Не, то е та-та-та-та. То е така. Да, може. То си е на едно. Та, два, три, четири, пет, шест, та-та. То си е на едно. Сега, ще се представя колко се може добре. Значи, виждате, имаме четвъртинка с точка, осминка, четвъртинка. Нали? Ето, раз, два, три, раз, два, три. Пейте. Раз, два, три, раз, два, три. Не, не, пейте песента. Хайде. Вика и бей, изворачи. Нататъка. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Силно, слабо, слабо, силно, слабо, слабо, силно, слабо, слабо. Усетихте го, нали?
Това е три времена метода. Същото и е паневритмията. Първия на пролета. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Това е, значи тези два метрума имаме. Раз, два, който е баршовия, нали? Та-дам, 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 та-дам. И този раз, два, три, раз, два, три. Всичко друго е производно на това. Всичкото друго е производно на това. Е, народната. Сега. Народната музика вече е по-специфична, за мен е трябва отделно да говорим. Но... Сега мисля, че на всички им стана ясно какво е размера и какво е такта. Сега ще ви обясня някои просто неща да знаете за... Вече с информацията, която до тук сме натрупали за стойности, за нотни неща, понеже аз не съм ви казвал, не съм внимавал съм да не ви кажа нещо свързано с размери и метроми, за да не ви забъркам. Това сега след като го знаете, обаче, че трябва да ви го кажа, за да е ясно. Сега, казвал съм ви, нали ето точката, която тук, как се казваш ли? Как ти беше има? Аз? Да. Иван. Иван, Иван, значи ти ме попита за точка. Какво е значението на точката? Какъв е смисъла да има точка? Аз се опитвам да ви обясня смисъла на тези неща. Че аз мога да ви кажа, че има точка, ама аз искам да ви обясня защо. Защо я има? Да, това е по-интересното. Значи ето да направим това нещо малки японийски. Значи какво е? Имаме една сол четвъртинка с точка, нали така? След това имаме една осминка и след това имаме още една четвъртинка. И затваряме. Това е какво значение трябва да сложа на... Какъв размер трябва да сложа? Три четвъртини. Значи имаме три четвъртини. Силно време. Ето ви едно силно време. То трябва да е най-най-силното. Така, къде ще бъде слабото време? Следващото. В точката. Къде? На точката. Тук да го напиша на самата точка. Не, вижте сега. Ние разпределяме все едно, имаме, ето тук само с пунктир ще ви го казвам. Все едно, това ни е четвъртинката. Ето ни е четвъртинката тук с пунктир. Имаме едно, две, три времена. Виждате ли? Но когато сложим точка, ние променяме тази структура. Ние я правим друга. Значи ние правим друг вид метро. Ние променяме нещата, искаме да се получи друго нещо, друг ритъм да се получи. По този начин ние изместваме това слабо време с някакви стойности нататък. Сега, ето. Има като продължително силното време повече и... Да. По-дълго време звучи. Силното остава, както виждаш, то остава с... Той изяжда половината, едната осминка от това време. Вече го изяждаме, звучи по-дълго време. И то го взима. В този смисъл го изяжда. Значи ето, че го изяжда. Бликайте, ето, бликайте. Значи това ка става много слабо. Много така бликайте. Ито става по-важно. Бликайте е изворът чист. И когато нали, това нещо създава вече друго състояние. Това заради точно. Значи, ето както виждате, бликай, значи той може да се напише бликай, пее, изворът чист. Съвсем друго е състоянието. Значи, точката създава един специфичен характер. Този характер иска да изрази нещо. Значи, иска да подчертае лириката. Блика. Това е важното. Затова се задържа повече. Бликай, пее. Значи, че блика, това е, искаме да го задържиме, да покажем, че това е важното. Блика и пее. А на всичкото отгоре тя дава един такъв леко игрив, подражаваш характер. Значи, ако ние въпрос... Кой изяжда, не разбрах. Кой? Кой изяжда? Добре, изяжда. Ето, ето, вижте сега. Имаме едно, две, три четвъртини. Нали така? Сега с какво съм направил? Едната осмина от тука, чакай, сега ще го направим и така да бъде. Отгоре на две напиши две. Не. Точно и това ще напиша. Две осминки имаме. Значи едната осминка отива насам, тази си остава сама и тук имаме още едно време. Тоест, взимаме едното време от тук и го слагаме към другото. Това прави точка. Ние преместваме това време от този слаб време. Ако няма точка, другата също ще бъде четвъртина. Ако нямаше точка, следващата нота ще... Има да говорим да има точка. Точката взима, отнема от това време. Нали ви казвам, това е една четвъртина.
Обаче точката се едно взима тази усминка насам и другата си остава тук. Разбирате, просто я изяжда. Значи точката създава това нещо, тя удължава, тя носи вече друг характер. Затова се употребява точката. Ето виждате, ние изяждаме от тук това време. Няма блика и пее. И, значи няма да е това, ще е блика и още по-живо е, по-приятно. Тази усмина да я пишем огляво. Питаха как така да изяжда, аз не харесвам думата. В случай Божидар казва изяждане, но ти виждаш, че това е прегрупиране, т.е. добавяне, а не унищожение. Да. Ми да, се разбира. Така, добре ли? Искам да си изяждане да се разбира. Така, пак ще го повторим по-надолу. Ако може да е сега, значи точката се явява по този начин. Какво прави лигатурата? Значи вижте в последните тактове на това упражнение. Не знам дали навсякъде имате... Лигатура има. Я да видя какво изглежда в тези новите писанки. Кое? Как? Значи виждам, че повече да имате такива. Значи има едно нещо, отгоре пише 1 и 2. Насякъде пише ли? Не. Добре, това само за... Това само за... Да, това се нарича вод. Сега, виждате нотичката до, половинка с точка на края, нали? Да. Виждате ли я? Тя е легатирана с друга нотичка до. Виждате ли? Значи, защо трябва тая легатура? Защото, както виждате, легатурата първо може да се пренесе през такт. Нали виждате това? Да. Значи точката не може да пренесе, ние трябва да увеличим размера на такта, но с легатурата, аз ви обясних, легатурата слива времената. Значи ние правим една нотна стойност от тази, от 5 четвъртини, ако трябва да съм да го разгрубя, да го кажа точно. Нали така, или две половини с една четвъртина, защото легатурата е слява една половина с точка с една половина нота. Виждате ли го това? Да. Виждате го ясно на ниво? Да. Да, а последният такт е вече имаме една половина с точка, слята се една половина с точка. Значи точката се пренесе. Значи какво прави това нещо? Това нещо в музиката се нарича синкоп. Синкопа, който знаете, медицина, синкопа е припадък на медицински език. Синкопа значи припадък, получаваш припадък. Синкопа е едно много интересно явление, което прави това нещо, че както виждате следващото, понеже аз ви казвам, първото време на такта трябва да е силно, имаме метрон. Първо слабо, нали? Или силно, слабо, слабо. Нали, в случая, какво правим ние в следващия такт, като ние сме сляли най-силното му време с предишното? Значи, получава се това явление, което се нарича синкоп, т.е. припадък. Т.е. като погледнеш, синкопа много лесно ще ви го обясна. В първи момент, който погледнеш към слънцето, след това като се обърнеш, нищо не можеш да видиш. Да. Това е синкоп. Обаче слънцето и живота си продължава, нали? Това, че ти не виждаш зрението и също си остава. Това е една иллюзия на нещата. Значи синкопа е една иллюзия. Значи ние накрая ще задържиме нотичката до целия такт и в следващия той ще продължи ритъма. Разбирате ли, ритъма ще си продължи, обаче ние ще създадем тази иллюзия. Тоест припадъка. Ние сме погледнали към слънцето, все едно зрението ни е изчезнало, няма го повече, обаче то след малко се появява. Тоест като се почнем от началото, изведнъж ритъма си продължава. На практика как се изпява това нещо? Така, понеже това е много дълго, тук няма да го чакаме, ще намерим някъде по-кратичко. Сега, значи да ви кажа няколко неща за синкопа. Синкопа по принцип се използва най-вече в танцовалната музика, най-вече в тангото. Това сега не нося китара, нали, ама тангото е ръм, пам, пам, ръм, па, ръм, пам, пам. Всичко това е синкоп. Значи, той създава един много интересен характер, защото ние казваме, ние характер. Интересното на синкопа е, че ние спомням си, че в пентаграм, да си изпеем сега пентаграм. Ето вече иде ни светло зар, ни лъчи царски. Какъв метром е я? Тактувайте, точно така. Раз, два. Раз, два. Вече четвърти. Какво време е? Ето вече. Иде ни светло зар, ни лъчи, царски дар, носим благ, радост ми и любов, свобода. Защо тук ще казах? Свобода. Значи виждате ли, на свобода, ако ние го играем, свобода, аз имам стъпка, не пея. Ето това е играта на синкопа. Ти правиш стъпката,
Времето си тече, нали то си тече, обаче ти в този момент си в слабо време там, а всъщност ти не си. Тоест това е една иллюзия, една игра. С метрума и ритъма. Свобода и живот. Ти се едно правиш там, където ние не, нямаме време, ние се едно правим. Свобода. Но то не е така. Свобода и жива красота. Тоест получава се едно иллюзиорен, един иллюзиорно... иллюзорен силен момент, който става много интересен и създава този игрив характер. И то наистина е, ако гледате какво представлява играта, примерно при децата, че те се ударят едно друго, обаче всичко нали, е на майтап. И той е точно синкова, нали? Слънцето ни заслепи, и той на майтап го прави. И ние по този начин, уж нали, няма времето, ама то го има. Свобода и жива красота, на-на-на-на, за всички дерани души. Значи, това нещо, за да се осъществи, сега аз точно не мога да си спомня, се ползва лигатурата. Мама, я ми помогни да го изпиша този так точно с лобода. Да, бе. Добре, това горе. Какво? Те са с малки точки някакви, ама ти това остави. То дори има така, то е сол, до, ми, ре, до, си, до. То е дори това в новия такт, които е дори точкувано и рето е шестнайсинка, но не винаги го изпълнява по този начин. Сол, до, ми. Значи трябва да представлява нещо и такова. Имаме тактовата черта. И тази лигатура прави този синкоп. Та-ра-ра-ра-ра и така нататък. Когато слагаме, нали, защо има смисъл от тази лигатура? Тази лигатура може да пренася, да прави верични синкопи и лигатура се употребява, когато... Дай да ти кажа как е. Съм го написал върни. Асодоми... С точка ли? И дори е така. Сол, до, ми, ре, до, си. Да, да. Така изглежда. Да, е това. Не, то просто се появяват, нали, казвам. Виждате ли две ноти? Това са други метрум. Просто веднага един прост метрум си го раздробявате. Все едно това е силно, това е слабо. Но, но в случая това е целия. Това е. Ето, това е силното, това е слабото. Но ние сме сложили това силно време към другото. И тази игра, която се получава, тя е интересна. Тя създава това впечатление. И когато, примерно, това нещо е направено точно там на... Светлина и жива. Значи в структурата на произведението то върви точно на 4 такта. Значи ето вече, ето вече. Иде ни светло, зажмива, че 4 такта е една фраза. Разкидар носим блака, радост, мир и любов. Свобода и жива красота. И изведнъж става свобода и жива красота. 3 такта. Фразата става заради тон синкоп 3 такта и след това става другата фраза, става 5 такта. Значи тон синкоп нарушава цялостната симетрия на произведението. Но това вече, когато се свържи смислово с самото произведение, конкретно пентаграм, когато се анализира, се вижда, че то е направено с някакъв смисъл. Все едно мусъчно. Много трябва да е философствам и да усилят, ще го говорим допълнително. Просто искам да ви кажа, в момента това, което искам да ви обясня, е смисълът от лигатурата. Защото тук не може да употребим точка или каквото е ще. Ако искаме това силно време да го пренесем тук, трябва да употребим лигатура. Така, отваряте на страница 89. Лигатурата се използва, за да премества силното време. 89, сила, живот, здраве.
отивате към края, където пише има смяна на темпото 6-8. Към края, виждате го. Служите ли на духа на сидовете? Виждате ли там, където пише духа? Виждате ли там, където пише духа? Служите ли на духа? Хайде да го спеем. Служите ли на духа? Носите ли на радостта? Крепите ли на младостта? И всъщност това е двувременен смисъл. То тече на раз, два, три, раз, два, три. Ние пробваме раз, два, три, раз, два, три. Изобщо няма нужда. Означението 6-8 означава, че автор е искал ние да тактуваме на осминка, да правим раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Но това няма смисъл. Ние ще направим раз, два, три, раз, два, три. Когато направим раз, два, три, виждате както първото време мито, което съчетава трите осминки, е легатурно със следващото силно време. Ето това е идеята. Затова се употребява тази легатура. Тя съчетава, както виждате, тази четвъртинка с точка с следващото силно време. В този, в общи линии, според мен, това е един метод, който е на свалка на двувременно. Значи да ви обясня тактуването какво се прави. Тактуването, смисъла на тактуването е чисто ритмически и равномерно ти да можеш да си отделяш времената. Защото в музиката е важно ти да се научиш равномерно да разделяш времето. Всеки човек може да си пее, разбира се, както му е приятно и така нататък, и както казах, нали, че ритъм е едно смислово нещо, това вече може да даде оправдание всеки да прави каквото си иска. Но ти можеш да правиш това нещо, каквото си искаш, но ритъмът е смисъл, т.е. ти трябва да разбираш правилността на нещата. Т.е. както казва Платон, това е някаква правилност. Значи ти трябва да разбираш първо тази правилност, да разбираш ти първо тази правилност и трябва да изучиш. Следователно ти първо трябва да се научиш и ритмично да можеш да разделяш време. И това упражнение, ако искате да се научите ритмично да разделяте времето, ще си правите вкъщи. Ще си заставате и примерно ще си вземете някоя песен, която ви е приятна, не такава сложна, която има по-конкретен ритъм, като примерно светъл лъч отгоре и почвате с кръкът. И да се усеща обаче не е светъл лъч отгоре слиза, малките цветя да озари, или примерно някакво друго. Да се получава неравномерно. Може и страхата да си така. Светъл лъч отгоре слиза. Ама вие ще си мислите непрекъснато. Значи виждате музиката, те кара. Първо ще мислиш интонационно, после ще мислиш за ритъма, после и че трябва да има някаква характерна пулсация, това е марш, медрума и така нататък. Значи е светъл, я си взема точен тон. Светъл, ето, светъл, аз тактувате. Искам ги да виждате. Сега, айто. Значи, силното време надолу, слабото нагоре. Силното надолу, слабото нагоре. Светъл лъч отгоре сиза, малко се къснявате. Светя да озари, близо изворче извира, леко блика шушне шумоли и цветята забавчите. Е, сега примерно вие да осъзнавате, че забавяте. Значи вижте каква мисъл ти трябва да имаш. Ако пуснем сега един метроном, вие ще видите, че почваме да изоставаме от времето. Защото това е ритъмът. Ти трябва да се научиш да го правиш и ако ще забавиш, то да е съзнателно, а не несъзнателно. Значи това упражнение е много важно. Примерно, хващате песен на детето, която е на 150-та страница. И вместо да я пеете... Вале? Песен на детето, тя е цигулкова песен. Тя няма думи. Цигулка, обаче вие какво упражнение може да направите? Гледате, че това е 2/4. И почвате да си изговаряте, да ставате, определяте си един размер, едно темпо, което да ви е удобно, за да може да изговорите всички нотни стойности. Значи гледате, имате ли, коя ви е най-малката? 16-тинки има, значи не трябва да вземете нещо бързо. И заставате вкъщи, за да правите правилно упражнението. Примерно пускате метронома и почвате. Раз, два, значи усещате раз. Два, защото е 2/4. Сега има осмини. Това значи ще бъде осмината първото време надолу ла, ре нагоре, ми надолу, фа нагоре. Я? Виждате ли го там? Ла надолу, ре нагоре, ми надолу, фа нагоре. И правите това упражнение. Ла, ре, ми, фа, сол.
сол, ми, ми, фа, ре, ре, ми, до, си, до, ре, ми, фа, ми, ре, ми. Ето това е упражнение, за да се научиш да мислиш ритмично. Заставате, хващате си което иде. Вие може да си ги пели упражнения. Може по-простичка песен на тази. Аз хванах тази просто. Може и на малки извор. Ре, фа, ла, сол, фа, сол, ла, си, ла, си, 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 ми, си, ла, си, ла. Правите си това упражнение, като седите. Значи аз тук в момента няма да говорим с ричките. Дори тоновете може да не говорите, може да казвате та, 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 та. Важното е само да следи мисълта ви за това нещо, за ритъма и пулсацията. Когато вие се научите това нещо да правите, ще добавите следващото нещо. Така се учат, така се учим и ние музикантите. Първо се учим ритъма, да може да разделяме равномерно нещата. После започваме, ще добавим сега и нотичките. Ре, фа, ла, сол, фа, сол. След като вече ритъма ни е ясен, нали? Защото не става така ре, фа. А, чек се. Ла, сол, фа, сол, ла, си, ла, си, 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 ре, ми. Нали, идеята е ти да научиш това нещо като, като как би казвам, на Исус. 2 по 2, 4, 5 по 5, 25 и така нататък. Да няма тук съмнени и след това да насложиш музиката. Като насложиш музиката, ще насложиш и думите. И когато ти вече създадеш една механизация в организма, когато това нещо е абсолютно изработено и то наистина работи, една система работи там отзад, тогава ти може вече да градиш за някаква идея в музиката. Какво? Казах на това, че музикантите като се учат, професионалистите като учат солфеж, правят на един имат написани на една линия от петолинието само трайности. И те само та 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 такива с точки за мен. Да, да. По две-три точки. А има такива нещи, които само ритъма. Сега, как се събираме по която да заводим за някоя си песен? Примерно тази по четвъртинката са. Сега, имаш ли на коя нотичка да тактуваш? Значи, когато я казва на какво ще тактуваш, малки извор, на кое би отворено на мен? Песен на детето, добре. Така, нали няма проблем, песен на детето. Там сме. Значи, вие виждате в такта имаме осминки и шестнайстинки. За да може да изтактуваме шестнайстинките и да не запецнем, ние може да преминем да тактуваме на осминка, а не на четвъртинка, както ни определя размера. Тогава ще стане ла, ре, ми, фа, сол, два, три, четири. Ла, ми, до, си, до, две, три, четири. Паше и тук ще стане сол, ла, за да ви е лесно, за да може лато да е нагоре. Дали сол, ла, фа, ми, а това фа, сол, ми и... Това ми и фа, ре. Разбирате ли? Значи вие може, ако примерно има още по-малко стоп. Нещо е много сложно, така се намалява. Не, тока ми ето, това е сложно тук. В случая, песен на детето е сложно тук, за да го разбереш. И след като, както се казва, еко, като на зубрите това нещо, вече може да си го трактувате на две. Или на едно, или както искате да вземете. Значи това упражнение ще си правите вкъщи, за да може да свикнете с ритъма. След като вече знаете стойностите, знаете удължаването, знаете легатурата, знаете тези неща, вече знаете и такта, размера за склони, вашата единствена цел е тази система, която до тук цялата сме научили, вие да овладеете, тя да стане една органична. Както като четенето. Да, присъщо. Като гледаш думи, да. Искате ли да направим малко почивка? Да. Пардон, стой често. Айде, няма да бем, само ще говорим. Сега, направете ми един анализ на тактовете. Тук е много бледо, аз не знам дали при вас е така. Това се вижда, то първата нота до е ре. Не си вижда, че е тичка. Добре, както и да е, това няма значение. Гледаме стойностите. Значи, това е какъв метрум? Двувременен. Чудесно. Имаме метрум и запълнете. Дву и три времени. Като питам какъв метрум е, четири временния метрум е вече сложен. Какъв е метрума? Пет времени. Значи това ще е сложен метрум. Ще има или ще бъде раз, два, три, раз, два, или раз, два, раз, два. Ако е 8 временен метрум, при него може да бъде третото, това разпределението на трите времена може да бъде насякъде. Примерно раз, два, три, раз, два, раз, два, три, може да бъде раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Нали така? А може първото. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три.
Всякакви варианти може. Това са различни видове на метро. Така, значи имаме двувременен метро, на четвъртинка. Ние на какво се уговаряме да тактуваме? Еми, трябва да е осминка. Значи, има и осминка. Горе, четвъртинката разделяме. Значи, четвъртинката и осминката. Сега, мога аз да кажа, аз не мога да разбера това. Стой, че. Не. А, добре, това вече е четвъртинка. Добре. Та. Има план. Значи имаме та, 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 та. Та, та, та. Ето виждате, това е особено деление. За единия удар три ноти ще кажем. Та, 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 та. Значи държиме. Та. Това нещо тук не е на ректор. Кой става? Това е четвърти. Две четвърти не се вижда. А, а то няма такто вичерта там. Има, има. Има, има. Ето. Добре, значи това соло е един такт. Целият такт. Така е пак от начало. Та, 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 та. Сега, когато имаме нота с точка и срещу нея, разбира се, ето това, сега в момент нека да ви го покажа това. Да ви кажа един много лесен начин, като видите такова нещо, как да го изтъктувате. Виждате ли, това е равно на една четвъртинка. Ако решим, че това ни е единия удар, вие правите това нещо. Значи разделяте го, разделяте го това нещо на колко? Не трябва да го разделим. Една, две, три, четири, пет, четири, пет. Имаме четири шестнайстинки. Какво е станало? Какво е станало? Значи ние имаме само последната, тези две ги няма. Нали? Те са това. И става, като тактувате се, това нещо е все едно, тактувате цено та, та. Разбирате ли? Все едно го няма и си казвате та, та. Е това представлява та, та. Само че в грубирането на метрома, т.е. когато ние тактуваме на та, ние го грубираме сега на две та, та. Вижте ли, та, та, ето, та, та, казваме това и това, това и това не казваме. Ето така си ги правите нещата, все едно ги няма, а ги има. Разгрупирате ги и си ги научавате. След като ги научите и го виждате това нещо, вече правите. Много характерно нещо е, че удара, значи това е удар надолу, това е удар нагоре. Значи удара нагоре трябва да дойде на силното време. Щом чуете удара нагоре и казвате веднага след него нотичка. Просто сега си го мислите. Ето това ще ви покажа. Дайте тук да го направим. Значи от това сол, което е цял так. Половина нота. Та, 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 та. Та, та. Значи тук, та, щом по ръката го диша та, та и веднага казвате тато. Та, та, та. Точно преди първото си го. Та, та, та. А иначе трябва да го направим така, та, та. Ето по умния начин, да не казваме там всичките неща. Защото то е раздробено. Нали? Имайки тази шестнайстинка, все едно тук имаме една група от четири шестнайстинки. Но не казваме други. Добре. Значи казваме та, и началото, когато точно сега казваме та, или не посли изгледа. Долу, долу, та. Силно, слабо. Силно, слабо. Да. И започваш силно, слабо, силно, слабо. Ясно ли е на тато, се казва надолу. Тато е надолу, да. Та, та. Така, сега ако искате цялата да я направим до края. Хайде. От начало. Та, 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 та. Бавята, защото е трудно. Значи, виждате? Ако го направим да тактуваме на осминка и точно в конкретния такт, който ни забавя, четвъртинката ще има два удара. Хайде ще направим. Та, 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 та. Ето, виждате ли, като го раздробим, колко по-лесно ще го научим. Хайде пак.
Та, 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 та. Айде сега на две обаче да го направим. Та, та, та. Значи ние вече като сме го научили колко по-лесно е. Нали, знаеш ли? Добре, давайте на следващия ред. Колко е трудно да го лесно. Айде на следващия ред. Та, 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 та. Я долу подмладяване. Ама това много лесно изглежда я да го изпеем. То какъв метро ме? Написано е в 3 четвърти, ама не е 3 четвърти. Не е 3 четвърти. 2 четвърти пише, значи е малко. Айде да видим. Сега ще видим всъщност грешката на това, което го анотирам. Дали това е 3 времени? Значи ако е 3 времени, на нас трябва да ни се иска да правим и това движение. Раз, два, три, раз. Ако това ни се иска, значи не е 3 времени. Те изглежда са го усетили, защото в моята песнарка има върху всяка нота акцент. Това значение означава акцент. Това значение даже, че ти си имаш акцент тук. Обаче трябва да започва с салфа. Тук вече е друго. Та, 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 та. Но ние може да го направим тук наистина на три дори. Та, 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 та. Значи тук може, може и така, може и така. Учителя не е, песните, музиката му не е много по стандартите. Значи най-характеристичната музика и има било е сложно записване. Тази песен, време е да вървим. Време е да вървим. Лично маршова песен. Да. Време е да вървим. Ето красив е живо. Ето вижте точката какъв характер създава. Красив е живота на нашата душа. Нали, това е тук на следващата страница. Ако я нямаше точка, да ще бъде красив е живота. Както много често е пеша. А то е красив е живота на нашата душа. Що и изпълня. Аз даже бих сложил, аз и слагам лично когато си готвя на всякъде точка. Дори красив началото. Сега, ето това нещо ще ви обясна. Значи тактовете могат да бъдат непълни само в началото на времето. Началото на произведението. И това се нарича алфтакт. Това е явление, което виждате там, това ми осминка, което седи само, въпреки че пише две четвърти, това се нарича алфтакт. Алфтакта е нещо преди такта. Алф. Преди. Извън. Значи алфтакта е въведението. Това е слабото време от предишния такт, още по-силно дава първото време да е още по-силно. Това много често се среща в бароковата музика, нали, то е характерно, нали, чакай да отдадеме преди да му се поклониме и ще му повееме малко, нали, на цар. Та, това иска да покаже колко е силно първото време. И ето виждате. Красив е живота на нашата душа, що изпълня. Айде пак, пейте с мене.
красив е живота на нашата душа, що ви изпълня цялата земя, що ви изпълня цялата точката земя. Точката и това да е наистина рам-пам-па-пам-пам, нали да си е точно, защото ако не трябва, ако някакво трябва да го казвам, айде пейте, сега ще ви го казвам както трябва да бъде. Красив е живота, пейте. Та на нашата душа, та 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 Закъснявате. Точката трябва да е на последното та. Ето, сега направим та-та-та-та. Та-та-та-та. Значи вие казвате това само, че. Аз пея та-та-та. Ето, вижте, когато дори си дъхтуваш, колко естествено става, че на та-та-та-та първото време ми е силно. Т.е. по един естествен акцент. Та-та-та-та. Ето та-та-та-та-та-та-та-та. Дори когато казвам та-та-та-та-та-та-та, пак поставям първо силно време, но вътре в него има силно слабо, силно слабо. Ето това е явлението метод. Тоест, то не е нещо, което се разбира, то е нещо, което се случва. Винаги аз първото ще го кажа по-силно слабо, по второто по-слабо, за да мога да ги разчленя. Така. Значи много характерни са тези неща. А в такта разбрахте тактови черти, както виждате. Това е силно време. Не слабо. Той. Той остатък се е мъж. С повече времена, но в принцип той винаги е слабото време от предишния так, за да, за да победи още по-силно, за да почетае още по-силно преди идващото силно време. Защото когато започнем песента аз ще се подмладя, аз ще ето го силно време, но красив, още по-ясно, по-силно даваме, повече значение отдаваме на това силно време. Ели е нашия войник. Ето долу видите триоли. Значи при учителя най-много триоли. Аз не съм срещал. Има на едно место една дуола в една песен, която според мен е грешка. Я да видим, да намерим, казва се... Как каже тази с... Там е работата, че учителя, както и при лекциите, нали, който е изнасял, беседите, той е изпявал и е изсвирвал песента. Има една-две песни само, от които неговите тефтерки са намерени записани. 95. Иначе са ги записвали музиканците по-добри или по-лоши. Аз смея да кажа. А не, то не е дуо. Значи в някаква друга съм го видял. Имаше на едно място дуо, искам да го кажа, ама... Мамо, ти спомняш ли си в коя песен имаше дуо? Не, изобщо не съм ги видял. Значи то... Може да е дума, но това е дума моя. Когато си, как казвам, ритъмът е вътрешен смисъл. Това, че учителя е пел всеки път песните си в различен ритъм, показва, че той винаги е придавал нещо различно. И примерно песента на Ри Бехади. Всеки може да изпее, аз мога да изпея. Бехади. Зависи какъв смисъл искам да предам. И всяко това нещо, всяка тази колорация в ритъмът ми, ще предаде различен смисъл на песента. Ето аз смея да кажа, това според мен, както го виждате, първо 4 четвърти, после тази триола, после 5 четвърти, после веднага се сменя, после веднага се сменя. Това най-вероятно учителя просто е извидил тези тонове малко по-бързо, отколкото примерно е равномерно. И те са решили, че това е триола. Не то, ако се направи на три, смея да кажа, тогава идва на кажа ударението. Добре да се направи, смея да кажа, че е слънцето. Аз смея да кажа. Да, то всъщност, ако се може да се пише на едно. Смея да кажа. Между другото, точно за тази песен те са му направили като забележка и в следващата беседа той го коментира. Те са предложили да има друг тон по-висок. И има една беседа, където той усилено го коментира, ако е до, ре, ми, кажа. И
или а, да кажа, ако отива на фан, цяла беседа изнася, бе, спомниш ли си върху този, върху този случай точно? Опитали са се да го коригират. Но... Факт е, че те не са записани много правилно. И да, и някои не могат да се запишат. Ето една малка песничка, всички знаете радост. Аз съм подъчна. 159. Айде ще я пеем и ще пектуваме. 159. Толкова характерно даже предава силния ритъм, защото не си дозволява. Тази първата нота е по-висока от втората и това още по-дам такава, нали? Че... Да, няма да е нещо. Разбрах се, има равномерно, да.